Мичмана, Коко Ексеров, Сашо Диков, Вера Маринова, баща ми, Ченко Чупаров. Много интересни хора, интересни личности, интересни съдби. Хора, които са трябвало да се съобразят с други условия, но единствените. То бърнаут съществува и при мен беше дошъл преди решението ми да напусна през 2016 година. И едната от причините е това, че в тази иначе чудесна институция, която през годините се опитвала да държи някакви стандарти в българската журналистика, особено в публицистика и в спорт, българската национална телевизия, се срещаш всеки ден с ужасяваща бюрокрация, с минаване на едно добро намерение през 17 съвета и накрая свършващо с нямаме пари, не може да го направим, бюджета ни е малък и какво ли още не. С битката за по-добри условия за себе си и за колегите си, за всякакви такива неща, всичко това изпива от тебе творческата енергия. И в крайна сметка аз съм си позволявал да кажа и мисля, че това, за съжаление, много хора, които са били колеги в БНТ, го знаят и ще го потвърдят. В един момент БНТ много често се оказва гробница за идеи. Защото ти имаш много, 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 много идеи, обаче инструментите, за да ги постигнеш, са сложни и струват пари. И в крайна сметка ти започваш да трупаш в себе си разочарование. Да трупаш разочарование за това, че ти чувстваш, че правиш нещата добре, но получаваш много малко обратна връзка в това и също така обикновено, когато правиш нещо по-добре, ти очакваш да имаш някакви поощрения за това, чисто материално, когато става дума. И в един момент си кажеш мисия, обаче аз вече не издържам. И тогава работата ти започва да страда от това. Точно така. И в момента страничните ефекти влияят изключително зле върху работата ти и това си личи. Защото когато си с така публична професия и когато си свикнал да работиш в ефир, защото много по-готино е да работиш в ефир, отколкото на записи, много по-бързо, обаче трябва да си подготвен, за да го направиш. Но всичките тия неща няма как да не ти тежат. И когато те ти тежат, то си личи на изражението ти, на ритъма, на начина, по който ти тече мисълта. И това създава много неприятности и създава хора, които са били супер на върха на професията, които последствие, застоявайки се прекалено много на едно място, стават мрънкачи. Да. И аз имам такива примери пред себе си и съм си казвал, дано не ми се случи на мене това. И заради това, когато се върнем там към това уволнение, аз в един момент вече едва ли не го смятам като услуга. Да. Поради простата причина, че аз нямаше да мога да се откача от това. Да, търси си, че душата е търсила изход. А пък там започнахме да губим хора, които отидоха за да работят и много по-млади, на по-добри условия на други места. Защото имаме много хора и в Нова телевизия в момента, и в BTV, които излязоха от нас, някои, които ние сме научили от А и Б, да, с които аз се гордея просто. Те са хора, с които аз съм приятел и до днешния, аз много се гордея от това, което са постигнали до този момент. Е, ти в такива момент не си ли, не искаш ли? Ти кажеш, искам я да се освобода вече от това. Искам я да тръгна под тях, бе. Искам да отида там. Защото, знаеш, аз като съм имал проблем с бърнаут и то много сериозен, дълго време не знаех какво е. Откъде идва проблема и всъщност от какво се случва. Обаче го забелязах сега и при тебе. И ти го каза, когато си получил предложението от TV1 ли каза, че... Сега са Евронюс. Да, от Евронюс. Доброто отношение. Това нещо, когато усетиш, че си оценен, добре оценен, тогава наистина ставаш и по-креативен и ти се работи. И това води до бърнаута. Когато не чувстваш, че си оценен, това води до проблема. Когато даваш много идеи в БНТ, но те не се случват, те не са оценени идеи. Човек така ги усеща, като не го оцениха. Ако смятат наистина, че е добро, ще намерят пари, ще изкопаят, ще изтърсят, просто ще им хареса. Това е един път не те оценят. Втори път, когато получаваш пари, които са твърде малко за нещото, което даваш, води до огромен бърнаут. Защото това е пак, това е основният начин в момента, в днешния ни свят, да се чувстваш оценен. Ако не вербално, това е другия начин да се чувстваш оценен. Когато аз съм се чувствал в най-големия ми бърнаут, е било това. Когато не ще съм взимал малки хонорари, моите са големи за изпълнение на песен, но съм смятал и съм усещал, че давам дори повече, много повече от това в продължение на много време, за да взимам толкова малко пари. И това води до липса на креативност, липса на желание да бъдеш креативен. А в професия като нашата, какво става, ако не си креативен? Теб те няма на пазара.
липсата на достатъчно средства се превежда за човека като липса на това да бъде оценен. Когато човек не се чувства оценен, води до бърнаут, именно, оттам насетне търсиш, именно, това става търсиш освобождение. Защото на практика материалното изражение, нали, на това да можеш да си купиш повече неща, консуматорското общество, в което живеем, не е толкова важно. Да, не е това. Важен да. Е другия процес. Важен е другия процес, в който когато, дори когато не можеш адекватно да отговориш на хората и да им дадеш това, което може би е заслужено или някъде това, което горе-долу би трябвало да им помогне да живеят нормално, поне да имаш моралните лостове да подкрепиш. Да, да, и, да. И когато всичките тия неща се умешат и започне да има дефицити на едното и на другото, тогава на тебе ти е гадно. No. И ти кажеш, вървя с дъщеря си по улиците, така е, тя те познах. А мен ми е абсолютно все едно. Аз се чувствам някакво нищожество през това време, защото аз съм никой в цялата тази история. Но има нещо друго, което е свързано и чисто с политиката в България, защото за да има независими медии в България, нали, не говорим за подкасти или онлайн радиостанции като Тандра Мегарока, за медии като цяло, да. Хората в тези медии трябва да имат сигурността на това, че ръководството стои зад гърба им, че задачите, които изпълняват, ще получат и идеите им, ще получат реализация на екрана и че те могат без да се страхуват да отидат да се разроват в букулка. Да. Тук това е, за съжаление, почти невъзможно и поради корпоративни спонсорски интереси и, разбира се, най-вече поради политически интереси. Защото системата на ръководене на медиите е такава. Ние ще си сложим хора, които няма да играят против нашия имидж. Да. Затова така работи и съвета за електронни медии, който е политически контролиран. И заради това трябва да има промени в медийното законодателство, за да може да се гарантира поне на тези медии, които се наричат обществени, които са Българската телеграфна агенция, Българското национално радио и Българската национална телевизия, да се гарантира това, че там могат да се правят неща, които да са наистина проверени, а не само в реклама да се говори за това и които, когато се кажат, наистина да се знае, че са верни. Това е силата все още на конвенционалните медии, защото на практика тези неща като социални мрежи и такива, да. Те създават супер много токсични отношения, много. Адски много дезинформация и колко бяхме щастливи, когато появиха първите неща като Skype или ICQ, да. За че ще можем да комуникираме с приятелите си, които са пръснати по целия свят, или когато се появи Facebook, който на практика е собствената ти медия, и в един момент това се показаха Facebook, Instagram, сега и TikTok вече, и оръжие за пропаганда, и оръжие за дезинформация, и в крайна сметка оръжията, които облучват нашите деца и които могат да влияят изключително много върху развитието им като хора. И когато ти се опитваш да обясниш, че ти е хубаво да бъдеш известен само заради това, че си известен и че имаш повече посетители в профилите си онлайн, тогава всичко се обърква и цялата тая ценностна система, за която се говори, тя отива на кино и в крайна сметка всеки решава, че е по-готино да имаш готин телефон и да ходиш на начало, отколкото да учиш, например. И всичко това е много, много гадно и в крайна сметка и тук това е малко като с вара. Много е хубаво, обаче устройството зад вара и устройството зад скъпия телефон или компютъра, то търпище ти и то трябва да може да ги осъзнава тия неща. Което стига и до това, че това трябва вече да се учи в училище. Да, според мен трябва да имат някаква подготовка за това, защото в момента не е като да влезнеш във Facebook 2007 година. В момента Facebook е дълбоко място. И когато си малко дете, и влезнеш в Фейсбук, те фърват директно на дълбокия басейн. Ти вече го няма малкия басейн, от който да се учиш да плуваш. Той вече е пълен с пропаганда, пълен е с токсични отношения. Най-лошото, което е, че можеш, понеже си цъкнал, че еди кой си човек, ти е майка и баща, те ти излизат техните неща, виждаш те какво пишат по коментарите на други хора, виждаш тяхното отношение, виждаш как майка ти нарича някой певец, мани го това лайно, не искам да го слушам. И това го пише майка ти. И ти го виждаш това нещо. И други ден в училище отиваш и кажеш, мани го това мое приятел, то е лайно. И те питат, ма откъде го знаеш ти това нещо? Еми от Фейсбук. Майка ти идва и вика, как така?
Откъде ги е научил тия думи? Аз не ги използвам. Ти не ги използваш у вас, но ги използваш в медиите. А той има телефон. И там социалните медии му предлагат възможността да види как майка му вика, че този певец е лайно. Но той не го интересува кой е певец. Той го интересува, че мама казва забранената дума, която аз вече също имам позволението да казвам. И хората, когато ги гледам с какъв размах го правят към популярните личности, о, ма вие възпитавате, че вие не възпитавате ли? Че вие когато пишете в Инстаграм и смятате, понеже вие нямате последователи или еди кой си няма последователи в Фейсбук и е написал най-голямата глупост и мисли, че тя няма да се види от неговия син, защото той не е популярен. Не, не, не. Синът ти вижда твоя Инстаграм и твоя Фейсбук. И синът ти от теб решава, че може да го ползва това. А не, че го е изпял Мишо Шамара. От тебе е взел това разрешение. Обаче ти не знаеш, че синът ти следи тия неща, защото си знаеш, че си му дал телефон, си го фърлил надълбоко и си ходил да пишеш глупости с Фейсбук като коментари. Много по-лесно е да дадеш на детето телефон или таблет и да седнеш и да си пиеш винцето и да си пушиш цигарки, вместо да се занимаваш с неговото развитие и в това отношение аз не мога да кажа, че аз самия съм пример за родител, защото... Ние не търсим кой е пример от нас. Цялото това нещо, за което си говорихме, посвещаването на работата, аз разбрах доста по-късно как съм отсъствал във важни моменти от живота на дъщеря си. Обаче същевременно не мога да понасям хора, които казват това новото поколение, младото поколение за нищо не става. Първо, винаги е имало различни хора и винаги е имало хора, които стават, имало е хора, които са по средата, имало хора, които не стават. Адски широк спектър от различни личности, естествено не може да се обобщенията са много тъпи. Не обичаме да генерализираме. Да, но най-тъпото е новото поколение нищо не става, да го кажат хора като нас, които имат деца. От новото поколение. Да, т.е. какво се оказва? Ние сме калпави родители, точно ние така. Не сме ги научили на нищо, ние сме виновни новото поколение да е такова. И майде да смислим по този начин. Да знаеш, че го казваш на себе си. Да, ти го казваш на себе си. Ама аз съм се чудил и преди, кое ново поколение е било окей? Кое ново поколение не си чул за предишното да казва, бе, ти нищо не става от тях. Това е една топка, една торна топка, която бутаме като торен бръмбър нагоре по бира всеки път. И се правим, че все едно, ако спрем да я бутаме, тя няма ни захлупи цялата тази тор. Ние го бутаме това поколение да си мислим, че е лошо или не. Поколението си е такова, каквото е и е такова, каквото ние го направим. И ако ние смятаме, че е калпаво поколение, значи ние сме калпави. Чисто, ако искаш професионално отношение, аз съм водил много тежки спорове с мои колеги от по-старото поколение, които, да кажем, са десетина години по-големи от мен, и които просто дигат на пиедестал старата спортна редакция на телевизията. Супер хора, нали? Мичмана, Коко Ексеров, Сашо Дико, Вера Маринова, даже ако искаш с нея да започнем, баща ми, Ченко Чупаров, нали? Супер, всичките са много интересни хора, Люпи и Неделчев. Много интересни хора, интересни личности, интересни съдби, хора, които са трябвало да се съобразяват с други условия, но единствените. Единствената телевизия, единствените спортни журналисти, които ги показват по телевизията. Да. Те са легенди, защото цялото общество е свикнало с тях и те са минали също през такъв път да пишат лоши неща за тях по вестниците, минали са през това да ги свалят от ефир, минали са през проблеми дали са политически благонадежни, тези неща повечето хора не ги знаят. Но те в крайна сметка са единствените и дори Мичмана, който сега е най-голямата легенда, той се спомина и той преди 20 години, точно преди това европейско първенство в Португалия, за което говорим, тогава загубихме още една друга легенда, Павел Бушнаков, супер пич. И Мичмана дори е бил хейтен заради това, че когато започнаха по всяка неделя да дават италианското първенство, той не знаеше много за отделните футболисти в Италия, във времена, в които още нямаше интернет и нямаше много информация. Повода за моя спор беше, че не да сравняваме кой как е коментирал и кой каква личност е, а че това нещо се е развило през годините, че много се е развило, че хората сега знаят повече, че се готвят повече, че влагат много усилия. Аз ги виждам тия хора, които са по-млади от мене, че аз много пъти аз минавам по-пренебрежително през тия неща, а те се готвят супер съвестно, работят, за да могат наистина да са уверени в себе си, когато излядат в ефир. Може би аз сега го правя по-небрежно, защото аз съм ги натрупал тия неща през. Да.
годините. И в крайна сметка всичко това важи по същия начин, като това да си говорим за децата. И в крайна сметка има приемственост, поколенията се въртат и имат някакъв кръговрат на живота. Едните си идват, другите си отиват. И трябва да ги гледаме така нещата философски, защото ние стоим и без това толкова малко време тук, че докато се дърляме за такива глупости, то живота ни минава. Беше Христо Мутафчиев на гости, понеже той за мен той преживя и надживя смъртта тогава с ония случай. И той каза, като дойде този момент... Познавам доктора, дето му е бъркал в главата Жорката и много сме се смели с Христо един път в Берлин. И сега тук ще нарушиме добрия тон. И това нещо му казвам. Къде е то нещо? Къде е то кръвоизвяме? Е, тука бе да тя, тука да го посочва някакво такова. И това Жорката ми го разправил и после като се яхме с Сицо, той беше отишъл тогава да представя книгата си в Берлин. Ние пътувахме нещо на гости, бяхме взема в един самолет, то ни покани и ние отивахме естествено на това представя. Да. И си говорихме и накрая сетих и му викаме, ти знаеш, че познавам това, ти е бърхал главата и много се смяхме. И така.